Работим. Доста оспорван матч, завърши наравно. Според тебе справедлив е резултата? Да, с оглед на показаното справедлив е резултата, защото според мен това са двата най-силни отбора. Доста обрати имаше, успяхте да поведете, малко не ви достига накрая. Да, поведахме с два гола, опитахме се да вкараме и трети да решим матча, обаче не стана. Какви са ви амбициите в този това първенство? Да станем първи. На 100% за първото място се борим. А лично твоите амбиции в Черноморец? Ами на първо място, нали, живи и здрави, да вземем баража, най-важното да вкараме отбора в В група и там насетне, да сме живи и здрави, пък ще покажа по-нататък. Успех! Благодаря.